Така. Агрипваме. Ето ги тук. Така. Имаме 120, 101 къде? Някъде лихва. Сколько мога да се огребне за тях работници. Така. Трябва да се апгрейднем самолетът на 30. Ето кога на това нещо. Това 21. Трябва да го направим на 30. Тук повече да носят също. Този самолет се изстреля като светкавица. Айде бе, човек, изстреляй се малко по-бързо. Така, като изтребител. Така. Сега ще чакаме за 1,26. Добре. Правим тъй на 23 години. И това ни е целият кораб. Да, ето тук. Това нещо. Да, реклама. Ще ми трябва тази значка, но ще трябва да спа за малко. Ей, сега ще се върна. И здравейте, пак сме тук. Ето тук имаме значка. И сега ще чакаме да се вече. Колко да чакаме за 8к. Не, ще харча за по-бързо. Така. Да видим какъв е решение.